отново, хора. Ако ви е интересна темата, надявам се да продължите да гледате. Значи, днес ще ви покажа моите Monster High кукли. И добре, нека да започваме. Първата ми е ето тази. Ето я. Ето я. Франки. Ето я. И с нея дойде Витамините и минералите се срещат навсякъде в природата. Създаваме ги с букви, за да можем лесно да ги разпознаем. Те са важни за нашето физическо и ето тази лампа. Ето я. Срещат се във всички видове храни и ни помагат да растем силни и здрави. Добре. И тази кукла приключихме. Другата е тази. Ето я. Клодинов. И с нея пристигна ето тази стойка, която е, нали? Обаче, понеже няма и това, което да се кърпи, и аз ще ползвам като нещо друго. Дойде също и ето този гребен. Виждате, не е черен, по-различен е. Син. И това е. Другата е ето тази, която дойде без нищо, нямаше нищо. Нали, купих я без нищо, няма нищо. И това е. И пак е Франки, нали, за русалка. Другата е също Франки, ето я. Франки. Такава. Която също дойде без нищо. Другата е ето тази Дракулора, която дойде с ето този гребен, ето тази корона и ето този гердан. Добре, и сега ще ви покажа последната кукла. Тя. Не знам как се казва, но просто Monster High. Ето я. И тя пристигна с с тази стойка. С и тази стойка. Ето я. Ето така се закрепя. Ето. Закрепя се. И стои. Ето така. Ето я. И ето има една лейка, която да си полива до цвете. Ето по светото. И ето това тук може да се махне. Нали? Ето. И слага. Пристигна също и с ето това огледало. Ето, розово е. Огледало. Пристигна с ето този гребен. Ето. И с ето тази чанта. И добре, това беше всичко от мен, хора. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. До скоро!